Bobby Arsenov. Dobre si mi došla, dašte moja, ti podarak si za nas od Boga. A moja roza, ti na mama i na tati radosta. Bože, moji sega od radost plaća i se mola ti da bude sneja. A moja roza, ti na mama i na tati gordosta. Благодаря ти, татко, благодаря за моята дъщеря, че подарил си ми я, Боже, благодаря ти, татко, благодаря за моята розичка, че подарил си ми я, Боже мой, благодаря. Dobre si mi došla, dašte moja, ti podarak si za nas od Boga. A moja roza, ti na mama i na tati radosta. Bože, moji sega od radost plaća i se mola ti da bude sneja. A moja roza, ti na mama i na tati гордостта. Благодаря ти, татко, благодаря за моята дъщеря, че подарил си ми я, Боже, благодаря ти, татко, благодаря за моята розичка, че подарил си ми я, Боже мой, благодаря. Dobre si mi došla, dašte moja, ti podarak si za nas od Boga. A moja roza, ti na mama i na tati radosta. Bože, moji sega od radost plaća i se mola ti da bude sneja. A moja roza, ti na mama i na tati гордостта. Благодаря ти, татко, благодаря за моята дъщеря, че подарил си ми я, Боже, благодаря ти, татко, благодаря за моята розичка, че подарил си ми я, Боже мой, благодаря.
благодаря за милостта ти. Чрез Словото ме подкрепяш и чрез него ме оформяш. Татко мой, благодаря ти. Твоето слово е живот, твоите думи са любов. Ти промени съдбата ми завинаги. Твоето слово е живот, твоите думи са любов. Ти промени съдбата ми завинаги. И затова аз няма да позволя да бъда пречупен от обстоятелства и хора. Няма да се откажа заради теб, че ти си добър към мен, о Боже мой. Няма като теб, няма като теб, няма като теб, о Татко, няма като теб, няма като теб, няма като теб, о Татко. Няма да позволя да бъда пречупен от обстоятелства и хора. Няма да се откажа заради теб, че ти си добър към мен, о Боже мой. Няма като теб, няма като теб, няма като теб, о Татко. Няма като теб, няма като теб, няма като теб, о Татко. Исусе Господ, Исусе Господ, Исусе Господ, Той е Господарят ни. Исусе Господ, Исусе Господ, Исусе Господ, Той е Господарят ни, Той е Господарят. Ще те хвана, са живи и здрави. Поможи ме съседе, поможи ме съседе, раните ми ти се радваш и аз ще те хвана. Поклонина съм една небо животи имаме жена за мен, о Исусе. Жена за Твоите Така. Аре сега една снимка. поклонина съм в главото те. Небо животи аме магас. Джане съм едно, Исусе. Тук е демламе на час. Поможи ме съседе, поможи ме съседе, раните ми ти
изцеляваш и аз ще те хвана. Помажи ме със себе, помажи ме със себе, раните ми ти изцеляваш и аз ще те хвана. Помажи ме със себе, помажи ме със себе, така, да. раните ми ти изцеляваш и аз ще те хвана. Помажи ме със себе, помажи ме със себе, помажи ме със себе, раните ми ти изцеляваш и аз ще те хвана. Живото си паро, живото си паро, Pito rodeva, si maghe but paro, o životo si paro, o životo si paro, Pito rodeva, si maghe but paro, pomoži, pomoži me za sebe, pomoži me za sebe. Раните ми ти изцеляваш и аз ще те хвана. Помажи ме със себе, помажи ме със себе, раните ми ти изцеляваш и аз ще те хвана. Взет ли си? Взет като ме. Добре. После аз ти учи, смех сега. Свали якито. Искаш? Да. Аз сега аз ти. Среда. Не е баби. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, ти ме откри. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, ти ме откри. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, ти ме откри. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, ти ме откри. Не бой се, ти ми каза, обичам те, ти ми каза, аз съм със тебе. Ти ми каза, не бой се, ти ми каза, обичам те, ти ми каза, аз съм със тебе. Ти ми каза, не бой се, ти ми каза, че обичаш ме, ти ми каза, аз съм със тебе. Ти ми каза, не бой се, ти ми каза, обичаш ме, ти ми каза, аз съм със тебе. На мрачната сянка знам, ти си с мен. И долината на мрачната сянка знам, ти си с мен. Ти ми каза, не
boj se, ti mi kaza, обичаш ме, ти ми каза, аз съм с теб. Ти ми каза, не бой се, ти ми каза, обичаш ме, ти ми каза, аз съм с теб. Не се боя, защото ти ми каза. Ти ми каза, не бой се, ти ми каза, обичаш ме, ти ми каза, аз съм с теб. Ти ми каза, не бой се, ти ми каза, обичаш ме, ти ми каза, аз съм с теб. Може ли малко да дойдете на това? Така. Да го става гледа на Още една. Добре. Пак с наведена глава идвам аз пред теб. Прости ми, Боже, че пак ти съгреши. Отново, татко, аз те нарани. Пак с наведена глава идвам аз пред теб. Прости ми, Боже, че пак ти съгреши. Отново, татко, аз те нарани. До кога ще те наранявам с моите грешки и провали? Пред тебе ще заставам, аз реших вярно да ти слуша, Боже мой. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Айде, дайте една мала. Любовта ти към мен е голяма, признавам го, о Боже мой. Айде, благодаря сам. Ти показа милостта си, благодаря на изведе ме от тъмнина. Айде, застанете за една снимка са. Айде, елате насам. Ей, тук. Признавам го, о Боже мой, Ей, тук. ти показа милостта си, изведе ме от тъмнина. Айде, тук, как ще тук да направим една първа и после. Ще те наранявам с моите грешки и провали. Пред тебе ще заставам, аз реших вярно да ти слуша, Боже мой. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. До кога ще те наранявам с моите грешки и провали? Пред тебе ще заставам, аз реших
вярно да ти служа, Боже мой. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Верно да ти служа, твоя да бъда. Виж каква е хубавица. Айде, да. Така, стойте така. Стой. Браво. Айде сега само за една снимка. Тя търси святи душа, Айде, гледайте насам. като гълъб небесен в тишината ми. Добре. Слез като тиха роса, като пролет в пустиня, чака моята душа. Слез, святи душе, като гълъб небесен в тишината ми. Слез, като тиха роса, като пролет в пустиня, чака моята душа. Святи Дух, Тебе търся аз, Айде сега майка да не се снежен глас, докосваш ме, разтапям се, присъствие като е сам, не искам аз никога да се отделиш от мен. Святи Дух, Тебе търся аз,
Не. Зле. Пак долу ранен, много разгърбен и предаден. Питвам се да бъда като теб, татко, пак отново наранен Чакай, Степчо, да окачаме. и наскърбен и предаден. Свали лентата и Се да бъда като тебе, татко. дръжи лентата. Космонавчето да изложиме. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам, аз че много ми е трудно, татко. Де е насам? Супер. Че ти може. Така. Де е насам? Супер. Добре. Така, гледайте насам. Добре. Ако се чудиш ти дали да простиш на ближния си, добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Ако се чудиш ти дали да простиш на ближния си, добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам, аз че много ми е трудно, татко мой. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам, аз че много ми е трудно, татко. Вярвам, че ти може. Че ти може. Вярвам, че ти може. И аз съм тук, нали? Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам, че много ми е трудно, татко. Научи ме да обичам като Гледайте насам тебе, сега. научи ме да прощавам като тебе. Признавам, че много ми е трудно, татко. Научи ни как да обичаме като теб. Научи ни как да прощаваме на хората, които са ни наранили, както и ти прощаваш на нас всеки ден.
Научи ни, татко, как като човеци ние не знаем, но вярваме, че ако ти си с нас, ние ще успеем. В името на Исус. Амин. Добре са, всичките видели, аче какво е? Объркаха се, че ама цялата на Италия. Пак с наведена глава идвам аз пред теб. Прости ми, Боже, че пак ти съгреши. Отново, татко, аз те нарани. Ами ако искаш направо и после да си ясно. Пак с наведена глава идвам аз пред теб. Прости ми, Боже, че пак ти съгреши. Отново, татко, аз те нарани. До кога ще те наранявам с моите грешки и провали? Пред тебе ще заставам, аз реших вярно да ти служа, Боже мой. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Любовта ти към мен е голяма, признавам го, о Боже мой, защото ти показа милостта си. Изведе ме от тъмнина. Любовта ти към мен е голяма, признавам го, о Боже мой, защото ти показа милостта си. Изведе ме от тъмнина. Те наранявам с моите грешки и провали. Пред тебе ще заставам, аз реших вярно да ти служа, Боже мой. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Наранявам с моите грешки и провали. Пред тебе ще заставам, аз реших вярно да ти служа, Боже мой. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Вярно да ти служа, твой да бъда. Само
Само направо. Билата, супермаркета, в ляво на след това, аз ще кажа къде. Само направо кажа. Заради свет, Бог възвишен, Ти създаде небето за мен, за да живея с Теб във вечността. Бог на милостта, Бог на любовта, ще те хвали вечно моята душа. Заредим свен, Бог възвишен е. Ти създаде небето за мен, за да живея с теб във вечността. Бог на любовта, Бог на радостта, ще те хвали вечно моята душа. Ще пея вечно за това, ще хваля вечно аз Христа, ще му служа вярно аз, докато съм жив. Достоен Бог си ти, верен си завинаги, хвалите душата ми, мощен Бог си ти. Ще пея вечно за това, ще хваля вечно аз Христа, ще му служа вярно аз, докато съм жив. Достоен Бог си ти, верен си завинаги, хвалите душата ми, мощен Бог си ти. Да, на билата в ляво. Заредил свет, Бог възвишен, Ти създаде небето за мен, за да живея с теб във вечността. Бог на любовта, Бог на радостта, ще те хвали вечно моята душа. Заредил свет, Бог възвишен, Ти създаде небето за мен, за да живея с теб във вечността. Бог на любовта, Бог на милостта, ще Те хвали вечно моята душа. Стой, чакай. Ще пея вечно за това, ще хваля вечно аз Христа, ще му служа вярно аз, докато съм жив. Святостоен Бог си Ти, верен си завинаги, хвалите душата ми, мощен Бог си Ти. Ще пея вечно за това, ще хваля вечно аз Христа, ще му служа вярно аз, докато съм жив. Святостоен Бог си ти, верен си завинаги, хвалите душата ми, мощен Бог си ти. Предавам ти го в ръцете. Божите Божите ръце. ръце. Там е най-мъдро Божите дело, ръце. което Божите ръце. Наистина, ние предаваме днешния ден това прекрасно ангелче, което Бог ни е дарил от Господа. Да бъде наистина благословено дете, Бог да опази. Преоставяме наистина изцяло в Божите ръце и в Божията грижа, защото Той ще се грижи най-добре.
ние като родители даваме всичко, но знаете ли, че Бог, Той пази съвършено децата си, 24/7. Затова преоставяме Мария в Божите ръце и тя да бъде Мария, както нейното име е много благословено, Мария, която ще бъде блажена и ще ражда деца за Божието царство. Нека да бъде благословена, помазана от Господа и благодариме на Господа за нея. Тя е родена с цел и съдба от Господа, изисквана от Господа и вижте, Господ е верен. Когато изискваме от Господа, Бог е верен на децата си и нейният баща посвети живота си и даде живота си наистина изцяло на Господа, както нейната майка, за да може да Бог да отвори отробата и да й даде дете. И ние видяхме славата на Господа, църкво. Видяхме славата на Господа, че Той е верен. Затова и нека и ние да бъдем верни към Господа. Да благодарим на Господа, че Той наистина е велик баща. И нека цялата слава този ден, цялата слава да дадем на Господа. И нека Господ директно да помаже от небето и да благослови родителите, да освещават в Божието Слово. Всеки ден, когато кърми майката, както кърми с кърма, нека да кърми с Божието Слово. Нека са псалми, химни, да посвещава детето си всеки ден в Господа. Нека наистина Мария, когато расте, да видят в нея благодата на Господа, всеки ден да расте. И нека наистина тя да бъде тази благодатна Мария, когато, както Исус наистина беше роден, така да бъде Мария да ражда деца за Господа, за Божието царство. Благославяме братята, благославяме братите, които ще бъдат пример. Вие ще бъдете ли пример на сестричката ви? Нали? Обещавате да бъдете пример, нали? Обещавате да и пеете химни, псалми, слово, да наистина вие ще бъдете пример на сестричката ви. Добре. Значи братята обещават наистина също да бъдат пример за сестричката си, да бъдат наистина близо до Господа. Защото пак почетаваме това нещо, защото майката и бащата са изисквали Мария. И вижте, искам да ви кажа едно нещо. Искам да ви кажа, че Бог е верен на децата си. Бог е верен на децата си. Виждаме подарък от Господа, който го изискахме. Църквата, майката, колко дена се молихме. Нали знаем, че Бог е този, който връща двойно на бащата и на майката. Ние изисквахме Мария. И вижте, Бог я даде. Затова нека да бъдем и ние верни към Него, ако Той е към нас верен. И нека наистина да празнуваме този ден, да благодарим на Господа. Дори може да дадем думата сега и на майката, да благодари на Господа, преди всичко да благодари на Господа. Искам да благодаря на Бог, че ме благослови, че дяволът, каквото се опитва да открадне, Бог бързо да ми го върне. Благодаря на Бог за Мария, тя наистина ми е обещана от Бога. Остава предавам я в Божите ръце, да расте с Бога и пророкувам тя да бъде мощна служителка, да работи за нашия Господ. Амин. Страхотни думи. Знаете ли, когато майката благославя детето си, аз вярвам, че отключва небето. Също така бащата ще дадем думата на него, защото ще кажа, бащината молитва също така благословила по децата си. Ние знаем, че Авраам благослови децата си, така ли е църкво? Ние знаем, че Исак благослови децата си, както Яков благослови децата си. Но знаете ли, ще ви кажа една тайна. Нали, традицията казва, че нали, наследника, той, който е най-голям, ще притежава всичко това на баща си. Но в Библията виждаме, че всеки втори и така, когато Бог се избира, Той го дава съвършено. И ние вярваме, че Бог има план за всяко едно дете. Но и ние виждаме благодата и милостта и верността на Господа в живота на Мария, която ни е дадена от Господа. Разбираме го и го осъзнаваме. Затова нека наистина да бъде осветлена и цяло в Божите ръце. Защото ние изисквахме Мария, майката също, бащата се посвети, за да може... Вижте, ние много пъти искаме от Господа. Така ли е църкво? Искаме от Господа. Искаме неща. Но какво правиме, за да получим? Много пъти искаме. Но вижте, Бог иска вашите сърца. Той не иска вашите финанси, имоти, какво придобивате. Не. Той единствено иска вашите сърца. Когато вие дадете сърцето си на Господа, Той ще знае всичко вътре какво има. И затова нека и бащата благодари на Господа, че Той изиска дъщеря си от Господа със сърцето си. Заповядай, брат Ангел. Благодаря аз на моя жив Бог, че
че ме благослови с такава хубава дъщеря, че майката е добра, че ме промени, моя жив Бог, че ме изцери съвършено, че ми премахна всичко нечестиво от мен, и че ми отвори очите и за тази благодат благодаря за всичко, което направи тази промяна в мене, в живота ми и семейството. И ние няма да го предадеме и аз знам, че ще му служим вярно. Амин. Алелуя. Нека да попласкаме. Молим на Господа. Знаете какво ще направим след малко? След малко ще направим нещото, което и пастор, мисля, Слава идва. Пастор Слава. Ще направим това, че когато се помолим и благодарим на Господа, ще изпеем една благодарствена песен и след това ще имаме времето, нали, да се храниме. Готови ли сме да направим една благодарствена молитва като църква и да благодарим на Господа за този подарък, който ни е дал? Готови ли сме, църква? Айде. Господи Боже святи Татко, благодарим Ти за Мария днешния ден, защото Ти си видял, Господи Боже святи, този ден. Господи, Ти си избрал Мария още от утробата на нейната майка, призовал си я, както Еремия 1 казва, че там той избира и посвещава и влага наистина живот в обещанията си и благославя децата си, които са призвани. И нека този ден да бъде благословен ден. Благословен да бъде Господ от небето, който ни дари този подарък днес. И благословен да бъде този ден, който ние държиме подарък от Господа. Благословен да бъде този ден, където наистина виждаме славата на Господа върху нашия живот. И нека Божията ръка да бъде винаги върху всеки един от нас, върху децата ни, върху поколенията ни. И не случайно Мария се ражда в един от най-тежките времена, в период, където преминаваме трудности. Ние знаем, че се раждат деца с сила и помазание. И ние знаем, че всяко едно дете, което е родено, наистина за това в Псалм 8 надолу казва, че от сучечите, тези, които сучат, тези, които пият мляко, ще подготви халат, за да може да посрами присмивателят, който идва, враговете, които идват към нас. И ние знаем, че децата, които са ни дадени от Господа, ще бъдат помазани в това време, за да може да посрамят наистина дяволът и неговите планове. И затова всеко едно дете, което се ражда, Господ ни е дава, за да може той да воюва. Господи, затова те моля да помажеш днесния ден. Мария Боже святита. Благодарим Ти, Боже. Слава да бъде на Твоето пресвято име. Амин. Искате ли да кажете и вие нещо, да благодарите на Господа? Аре, Стевчо, давай, бе. Искам да кажа благодаря Ти, Исусе, имам сестра, с чакал тия години, най-накрая я имам. Нямам благодаря Ти, Исусе, Господин Исусе, благодаря Ти за семейството ми, благодаря Ти, Исусе, си ми пасиш, благодаря Ти, си ми пасиш семейството. Исусе, благодаря Ти какво правиш за нас, Исусе, благодаря Ти с семейството, благодаря Ти за всички, Исусе. Браво, браво, браво. Браво, амин. Благодари на Господа. Добре. Нека да изпеем тази песен, да благословим семейство с това нещо, което дава Господ. И пастор Слава след малко и той ще се помоли също. Може ли да сложим някъде отдолу? Може ли да се скочи? Гледаш? Кога ще го държим останали? Знаеш какво ще направиш? Тази песен. Хайде. И след това ще дадем думата на пастор Славе да благослови детенцето. Нека да имаме една песен. Да, и сега след малко ще дадем думата на пастора. Може ли да пеем всички тази песен? Хайде всички сега заедно. Благословите, благодата лицето Ти да обърне се към Тебе, мир да Ти даде. Нека Господ благословите, благодата
Нека и Господ слава да благослови семейството. Амин. Да, амин. Да. Дали амин, бебе, миш. Слава да бъде на Бога, да благословим. Хайде да направим една благословена молитва. Бог да благослови, да видиш от нея деца, внуци, правнуци, това, което си пожелава, Бог ти го даде. Обаче от тук нататък за съпругът ти само едно иска. Иска да вървите в неговите пътища. Блажен ще бъде ония, който има страх от Господа и ходи в неговите пътища. Блажен ще бъде и ще благоденствува. Жена му ще бъде като плодовита лоба около трапезата, децата като младенини младоци около трапезата. Така ще видите добро през всичките дни на живота си и да видите деца, да видите внуци, да видите правнуци. Както от дъщеря ти Мария, така от тези прекрасни мъже, които ще бъдат защита на Мария. Нека Бог да ви благослови. Радваме се. Много е важно от тук нататък това, което Бог ви благослови, вие да не забравите добрината на Бог. Защото днес има много хора да забравят добрината на Бог. Ние когато искаме, Бог ни дава отговаря на молбата на молитвите ни, но след това течение на времето забравяме за това, което Бог е благословил на Бог. И много е важно това, което го правите в името на Господа. Той казва в Колосяни 3:17, каквото и да правите в Слово, каквото да правите в Неговото име, ядете ли, пиете ли, и каквото да направите, направете го в името на Господа с Слово и дело. Значи много е важно винаги, когато правиме нещо, да кажем на първо място Господ, а Господ е Словото. И нека Бог да ви даде в сърцата да изпраща Словото и да ви пази, да ви закрили, да кажем амин. Искаме да ви благословиме с една молитва, като подумал, като проповедници и много обичам аз тази песен. Бог направи ли ти добро? Направи ли ти добро? Прекрасни синове, прекрасна дъщеря и ще изпеем тази песен за добрината. И след това ще седнем, ще Бог да благослови храната, да благослови присъстващите, семействата и мир и благодат да бъде във всеки един дом. Амин. Отче, благословено да бъде името ти. Благодарим ти, Татенце, за днешния ден. Благодарим ти за този ангел, който ти го даде. Алелуя! Господи, нека да бъде майка на много народи, Мария. Нека да се радва, Господи, до дълбока старост и да пазиш, Господи. Никогаш Мария да не взима алкохол, наркотици, цигари. Нека Мария да бъде, Господи, изпълнена от малка със Твоето Слово, с Твоето присъствие, благодат, изпълнена с святи ти дух, когато порасне. Боже, Ти си я осветил още от утробата на нейната майка, призвал си я по име и, Господи, Ти знаеш всичко за Мария. Благославяме, Господи, Татенце, както Ти благославя самите нас, така, Господи, благослови Мария. Твоята ръка не се скъсила и окото Ти не е оттъпело. И нека Твоята ръка да бъде върху нея, Боже. Моля Те да пазиш, нека да се радваме. Нека да видиме, Господи, нейният растеж. Нека да видиме, Господи, когато порасне, Боже, да бъдем на завършване на образованието й. Да бъдем, Господи, на абитуриентката и, Господи, когато завърши. Да бъдем на нейната сватба. Да видиме, Господи, да бъде близко до майка си, до баща си, до братята си. Благославяме, Господи, и отвори небето за благословение, Боже. И ние чувстваме мирът и любовта Ти, Боже, благословия в името на Исус Христос. И майката се благословията си, и братята, Господи, Татенце, в името на Исус Христос. И бащата се в името на Исус Христос да бъдат благословени. Прекрасно семейство, Господи, и да бъдат пример, Господи, следват децата си. Никога да не се разленят, да бъдат винаги заедно за дълбока старост, да видят и от синовете си, децата си, паралоти, Боже. В името на Исус Христос ги благославяме. Слава на Твоето велико име, Господи. Ти винаги оставаш верен. Ти винаги си бил добър, добър. Всеки ден, който поема, ще пея на добрината. Оставаш верен.
винаги си бил добър, добър. За всеки ден, който поема, ще пея за долината на Бог. Алелуя! Айде, настанете се. Сляка долу. Чакай само. Няма повече да те мъчим. Леко главата изтече, не я натискай. Не я натискай. Само такова. Добре, леко. Смей се. Дай това да изложи. Това да изложи. Айде, бебе. Честита, Маричи. Защо не имате тая маса? Една маса да го сложите върху масата. Чакай, хочу да я сложим. Че сега да сложи колички по Дайте, ево ти, не тук, в тая количка. Кой те благослови? Сега мисля, че е богатството са това. Да. Не, там отгоре на масата. Няма да може да минава. Няма да може да минава. Така. Ето, браво. Добре. Не, стойте така и гледайте насам. Чакайте. Айде. Ага, така. Супер. Къде искаш? Айде сега само вие.
Може и таткото. Айде сега само една, само ти. Само ние двама. Да, само ние двама. Ела малко по-тук. Така. Ей там до това, до люлката. Люлка ли е това? Така. Гледай насам. Още една. Супер. Айде сега майката. Така, точно. Така, гледай това. Супер. На стари години сега сте на стари години. Още една. Готов. Дайте сега те двамата. Айде. Добре. Готов. Супер. Дедо, може ли насам? Така. Браво. Айде, бабо, сега и ти. Така, бабо, гледай насам. Точно. Браво. Супер. Може ли само да е така серия и така? Супер. Гледай насам. Супер. Така. Още една. Айде. Така ще излезна. Добре. Издирваме Ачо. Стой така. Добре. Не, бебе по гуд, само по глава и по ръце, по лице не се не знам, даваш ли на него? Айде, бе, Как
Мерси, мерси, Секундочка. Ajde neka Stefanski da ajde neka je tu sin. Mama nema. 3 sati, a mais 6 premestile Kažem, че не верно. Така да. Nema, o nema. Mach mir etwas. Ajde, Demi, dikni go. Много учили в пианичка на Богдана. Направо убийството на нека и всеки ден го Дедо! Да. Ама като иска там на местията с столовете и направи нищо, Лавки е много хитова, малено. Да не ти се бориш. Айде, че ще стане. Не ти го позволя. Видите, нека като порасне. Я ми направи една Така, да. Точно. Нека порасне това. Тук има четвър камера. Абе, гледай бе тук. Това е красавица. Айде да е здрава. На хиляди с майка си, баща си, деца, внуци, стара внуци. Барко.
Случайна работа, брат, няма. Macho, problema rodace, poznáš? Сега съм по-свободен, да се разпочена малко, разбираш ли, на Мария, искам да се видим, да се поговорим, да си бъдем малко Да, добре.
Нали? Хайде, гледайте насам. Добре, супер. Айде. 200 точки, 300 точки, 400 точки. Хубави да върнем. Хайде, Ани! Жарабто, дъха, жарабто, дервам да вчине. Имаш ли папка? Нали кажеш къде има добър майстор за колите? Не посега на правда. Пагamo стare. Я кажи, кой ще покръщи? Ама ме филми по-те. Още. Добре. Идвам.
и отива на усика. Нали? Айде, вече да Добре. Лело, ето го. Айде се не искам чакат на Тя е английско, бе, нищо се е родена тук, нали? Мария, тя е английско, бе. Да. Сега с някакъв снимок. Лело? Е, така я снимай сега. Веднага съм. Добре, как си? Добре. Ако искаш, може да застанеш и там. Мария,
Братко, Денис. Братко, бате. Така. Султанката на мама. Айде, брат, айде, Ще дойде, брат, айде, Издигаме Мария пред престола на Твоята благодат, Господи, и нека, Господи, Твоята протекция, защита да бъде върху нея. Благославяме я в дух, душа и тяло, Боже, да расте в съвършено здраве, Боже. Скръп и въздишание тя да не познава, радост и веселие да следват през всичките дни на живота и, Господи. Умолявам Те, Боже мой Исус, Господи, един ден Ти да издигнеш мощно, Боже, и да бъде свидетел за Тебе, да каже, че Исус Христос е Господ. Живота и да говори за Тебе, Боже. Благослови Ачо, благослови Мария, Боже. Благодаря Ти, че Ти обърна всичко в радост в живота им, защото ги обичаш и ги възлюби. Благослови децата им, Господи, Боже мой, защити ги. Издигай ги, Господи, на високо, да бъдат издигнати над народите, Боже мой Исус, защото Ти казваш, който издига Тебе, няма да се посрами. И ето днес те издигат знаме на победа и казват, че Исус Христос е Господ. Господи, благодариме Ти, Боже, благослови я, защити я, умия чрез кръвта Ти, постави огнен обръч около тях, никаква болест и язва да не се допира до тях, Боже. Защити ги да бъдат вътре в Твоята благодат, Боже. Благодаря Ти, Господи, за тях. Благодаря Ти, Ти ги възлюби, обичаш ги и ги благославяш. Защото е писано, Господи, че плодът на отровата е награда от Тебе и децата са наследство от Тебе, Боже. Благодаря Ти. Амин. Алелуя! Алелуя. Бога ви благослови. Ей, Стефане, къде си, бе, приятел? Трима пастори се молиха за нея. Това означава в тройното благословение. Дух, душа и тяло. Амин. Само да хвали Бог. Алелуя. В количката. Хубава хвала. Неговата беше много хубава. Maria, vai buscar na Maria. Aí, aqui. Olho de Jesus. Paulo, tá? Не ви фащам цели, да знаете. Не ви фащам цели. Супер. Maria.
Ето да намечено пича. И който просто е пик. Айде. Ей, чакай. Чакай, нас да влезе с това. Батко. Така. Никой да ни спира. Слизай. Аз сега ги снима една снимка с света на Супер. Да. Не може всички да имаха момичета, само аз не. Покаса Марио. Ама виж Важно къде си парми. Абе, нали живи здраво, чичо, майка ми веднага. А, не ли си? Айде, айде. Айде, Нора, сен, там. Лено, сега имам като бъде. Ами снимаме ли висока? Да. Високо чонко папи сотира сте. Да. И децата там получили. Леле? Леле? Супер. Сега ще пътувам за Индия. Там беше от него, да. Индия. Не знам, там се казвам. Станахме там. Там ще се върнем през Пакистан. Там има съжително, там има и планени. Двете неща има. Съжително и планени. Там отивам. Добре, кой си вкъщи? Ти бачи ли? Там много време със самолета. 20 лета по час. За авто такси. А ти познаваш ли? Или сега се запознават? От така направи. Еми, Е,